Здравей, България! Нова серия акции срещу купен вод в страната Благоевград. Напрежение чухме по време на рекламите. Страшни разправи. Отваряме звука и картината, за да видим при Антон първо какво става. После ще ходим в Горна Оряховица. Добро утро, Тони! Добро утро, ние се намираме в квартал Предел в Благоевград. Това са близките на единия задържан преди малко. Махалата сме на улица Балкан, се намираме. Това не е Предел Махала. Пред вас беше задържан вашия син. Не знаеме причината. Не знаеме абсолютно нищо. Никой не ти дава обяснение каква е причината. За избори става въпрос. За някакви избори става въпрос. Давате за купуване на гласове. Ами не знам, не знам. Абсолютно нищо не знам. Те не ми дадоха никакво обяснение. Просто ги попитах. Те ми казаха, че той е пълнолетен, той сам ще отговори. Те не може да ми отговорят на мене, въпреки че съм му майка. Какво стана, кога влязоха полицаите? Ние спиех мълчаве. Те влязаха като някои иничари в идат вътре. Като някои иничари да... И ме блъскат. Блъскат ме да не си влизам вътре в къщата. Това ли е справедливостта? Вие спяхте още, беше рано. Не, аз не спиех, те спиеха. Те всички спиеха, аз бех будна. С какво се занимава вашия син? Строител. Със строителство се занимава моя син. Само със строителство? Да. Външна и вътрешна изолация прави. Не само изолация, всичко се занимава със строителство. А защо е този сигнал срещу него? Не мога да ви кажа, не мога. Допускате ли, че може да се занимава и с нещо друго? Не. Аз ще го знам си. Не, никога не съм, не очаквам да кажа да се занимава с избори и такива неща. Това е абсурд, ви казвам. До момента имало ли е сблъсъци с закона да е бил задържан друг? Не е имало. Изобщо не е имало до сега такива неща. Той си работи, ето, може да кажат хората, до сега ето работи. В момента работи една къща тук над зоопарка работи. Тая къща тук страшихме на комшиите. Има още много обекти. Там е на него работата. Сигурен сте, че гласове не е купувал? Не, абсурд. Сигурен съм на 1000%. Притърсен ли беше дома му? Ми притърсиха, разбира се. Намериха ли нещо? Нищо не се намери. Списъци, такива не прави. Не, глупоти не списъци. Откраха го с работни дрехи, целият във вар. Добре, благодаря ви. Едно е задържаното лице до момента, а акцията на полицията продължава, а още адреси ще бъдат посетени в нейните рамки. Ние видяхме преди малко задържане и в Горна Оряховица. Мартин Георгиев е там. Марти, при теб какво става? Кого задържаха преди малко? Петима души доведоха преди малко в районто в Горна Оряховица, маскирани полицаи. Наистина броени секунди имаше, може би се видя за така. Петима задържани, още петима се чака да бъдат задържани. Цяла нощ продължава акция. Кварталите, прочутите, гарата и Калтинец, където са ми показвали телефоните измамници и са блокирани с КПП-та. Защо? Какво се случва? Мариан Лунгинов, началник на районното управление на полицията в Горна Оряховица. Здравейте и добро утро на вас и на вашите зрители. Броени часове, откак сме пристъпили към изпълнение на разпореждането на главния секретар на Министерството на вътрешните работи за провеждане на специализирана полицейска операция, която е на територията на цялата страна, а тук на територията в Горна Оряховица се провежда, както ви ги определихте, на така прочулите се квартали Гарата и Калтинец, а също така и село Камен на територията на участък Стражица. Пуснахме го, село Камен също е прочуто с телефонни измамници. За какво проверявате? Едва ли е за телефонни измами? Телефонните измамници ще бъдат профилактирани, тъй като към момента тяхната престъпна дейност е потисната в резултат на действия на колегите от главна дирекция Национална полиция София и специализираните структури в областни дирекции, в частност тук при нас в ОДМВР Велико Търново, сектор противодействие на криминалната престъпност. А задачите по СПО-то са противодействие на престъпленията против собствеността. Имаме сигнали за извършени кражби на вещи, на скъпи инструменти, които са в ход. Лицата, които съобщихте, се борят към районното управление. Те са 5 на брой, предстои да бъдат задържани. Някои от тях са направили частични признания и дават сведения съотносими за това, което са извършили. Няколко случая, т.е. 4 на територията на Сушица, извършени от непълнолетни лица, които поради лекомислие и увлечение са счупили стъкла на три кръщи и на пощенския колон. Говорим за населени места, квартали в вашия регион, от които са пропищели от битови кражби и от някакви посегателства, така? Точно така, като с входа на специализираната операция ние искаме да покажем нашата твърда позиция и безкомпромисно отношение по пресичането им, опазването на реда, спечелване доверие на гражданите и спокойно... Само за финал кажете, относно изборното законодателство и предизборно има ли задържани? Предизборно към момента нямаме задържани. 5 сигнала са получени тук.
подадени от граждани, изяснени са, не са придобити данни за престъпна дейност, докладвани в прокуратурата. Съответно, по всичките от тях, с изключение на снощия, който е от село Балканци, те първа прокуратурата ще се произнесе, по другите има постановление за отказ от образуване. Сигнали се подават от граждани, които вземат твърда гражданска позиция, подочули неща, които те възприемат като евентуално престъпна дейност. Наредно нямате задържане към момента. Благодаря ви. Да, отиваме към КПП-тата в тия квартали да видим какво се случва там. Тук преди малко докарах един човек пълен с някакви багажи, които го проверяват, но в хода на предаването, ако имаме повече информация, ще ви я дадем. Марти, благодарим ти. Акции на доста места в страната. Тази нощ, тази сутрин срещу битовата и срещу изборната престъпност. Търсейки купувачи на гласове, излизат и разни други, както разбираме, и престъпления, и практики. Така че полицията на крак, видях, че и в Бяла Слатина. Бяла Слатина, Румяна Попова, ще продължаваме да следим тези акции в рамките на предаването днес.